Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Ива, за тези от вас, които не ме познават, а за тези от вас, които вече ме познават, много се радвам да се видим. Като днешното видео е много специално, първо искам да обърна внимание на аранжировката, която съм си спретнала тук. Както виждате, има цифри 22 и балон Happy Birthday, защото преди няколко дни беше моят рожден ден. Те са от парти изненадата, която имах за рождения ден. Тези от вас, които ме следват в Инстаграм, са видяли за нея. Този букет също е от там. Хората, които ме познават, знаят, че обожавам тези цветя и стоят невероятно. Нямаше как да не спретна нещо по-специално, да не се спретна аз самата, защото сега ще отворим бутонът за 100 000 абонати на канала Ива Друмева и много се вълнувам, най-вече защото този бутон е вкъщи от може би 2 седмици. Сега някой от вас сигурно не може да повярвате, но просто ние пътувахме, ходихме до Италия, имахме и други ангажименти, а аз си казах, че няма да го отварям, докато не седна да запиша видео, но не просто да запиша видео, исках да съм подготвена по-специално, едно спокойно време, в което да го направя и да си поговорим за някои неща, като ще има и един специален giveaway, може да останете до края на видеото, за да разберете какъв е той. Към дамите се обръщам по-специално. Аз съм готова да го отворим. Знам, че това не е само специален момент за мен, но и за тези от вас, особено за тези от вас, които ме следват от самото начало на създаването на канала. Сигурна съм, че имам много такива от вас, които в момента гледат и ръката ми трепери, не знам, просто... Добре, отварям го. Само да изчупим и някой нокът. Между другото, бутона пристигна доста бързо, аз въобще не очаквах, мислех, че ще го чакам повече от месец, но пристигна за по-малко от месец и съм много щастлива. Ето, почна да се отваря. Този нож, да не се вижда. Сега ще попълня така. Ива Кузманова. Ето го. Не шикувам се, все още не го виждаме. 3, 2, 1. А, не. Все още не сме там. Има и картичка. Аз ще я покажа и по-отблизо какво пише. О, много яко. Така, добре. Също има и някакъв документ. Ето го бутона. Вижте какво пише. Помниш ли твой първи абонат? Ами честно да ви кажа, може би моят първи абонат беше брат ми и после родителите ми. Сигурно са били хората от моите роднини. А помниш ли твоите 100 или пък твоите 1000? Продължава. И отново ще ви излезе на екрана да видите какво пише. Сега ще си го прочета. Подпис и Сюзан. Не знам точно името, как фамилията как се произнася. CEO. YouTube. Много благодаря, YouTube. Ето, тук сме вече. Сега. Presented to Ива Друмева for passing. 100 000 абонати. А сега. 3, 2, 1. Тук са конфети. Тук отзад, между другото, има поставка да може да се прикрепи към стена. Ако прецени да го сложа на стената. Ето как се клеща. Yes. Тук има огледална част. Ето, мога да се видя как изглеждам даже сега нещо, ако ми стърчи. Прекрасно. Също това е много яко, което се измислили с тази огледална част, защото ти четеш това и всъщност гледаш себе си в бутона и това е много яко. Браво, YouTube! Наистина, определено докосвате хората с тези награди. Recognize your team. Тук е илюстриран този сребрист бутон. Не знам дали знаете, но сребрист бутон, както вече разбрахме, се получава на 100 000 абонати, а златен бутон е следващия бутон, който получаваш от YouTube, но той е чак на 1 милион последователи, което разбира се е доста, дори за България аз може би не познавам човек, който има 1 милион, единствено знам за Слави The Clashers, но аз не го познавам лично. Поздравление на Слави The Clashers, че има 1 милион, за други българи не знам дали имат. Може и да имат, но просто за по-специфично за влогъри и хора, които са близо до това, което аз правя. Нека си поема въздух. Искам да видите, че наистина съм се подготвила. Взела съм си такава стойка, много е красива, за
рамка за снимка, не знам, всичко може да е припотено. Ето така, поставяме и бутона. На Ради бутона в домашния ни офис също е на такава стойка. И вече имаме два бутона в нашето семейство, остава трети бутон на семейният ни канал. И това време ще дойде, аз вярвам. Ето тук мисля, че е добре. Добре ли е? Няма как да продължа напред, без да благодаря на всеки един от вас, който се е абонирал за моя канал, който през годините ме е следвал, ме е насърчавал, подкрепил да продължавам да правя това, което правя на семейството ми, на Бог и на всеки един, който е бил част от това приключение. Нещо интересно е, че на 14 септември тази година, 2022, каналът Ива Друмева става на 5 години и съответно за 5 години има над 100 000 абонати. Като както може би сте видяли през последната една година, аз не съм била особено активна в този канал, тъй като с Ради стартирахме нашия семейен канал след сватбата ни, т.е. преди повече от една година го стартирахме. И просто този канал, както и личния канал на Ради, останаха малко по-назаден план, тъй като когато започнахме да снимаме влоговете за семейния канал, буквално нямахме време да мислим концепции за видеа за отделните ни канали и да ги снимаме, да ги обработваме, да ги качваме и за тях. Просто не е лесно да развиваш един канал, както много хора си мислят, а камо ли да развиваш три отделни канала. Необходимо е да има хора, които да помагат най-малкото с това да заснемат и да обработят в най-добрия случай самото видео, така че се извинявам наистина за това, че не съм била толкова активна през последната една година и си спомням, че стоях на между 95 и 100 хиляди последователи, стоях може би почти година на тези абонати. Аз осъзнавам, че ако бях по-активна, можеше много по-бързо да станем 100 000, но просто всяко нещо с времето си явно е трябвало да се премине през тези неща и в крайна сметка сме тук. Искам само да върна малко назад, преди 5 години, тези от вас, които ме следват още от самото начало. Както знаете, този канал започна с огромната помощ и подкрепа от моят брат. Всъщност той беше човека, който ме бутна аз да започна въобще да снимам видеа за YouTube, тъй като на времето, 2017 година, 2016-2017 година, аз дори не влизах в YouTube. То не беше и разпространено толкова много в България, колкото е сега. Сега всеки човек е в YouTube. Но той ми каза, че би било супер просто да заснемем това, което правиш, съответно тренировките, как се храниш и би било полезно на хората. Аз от началото естествено бях скептична, но съм изключително благодарна на него за това, че ме е бутнал, както казах, към тази стъпка. И ако се замислите, това е с всяко нещо в живота. Идва един човек, който просто ти дава този тласък, който ти е бил необходим за да започнеш, защото ти си го имал в себе си и го имаш като потенциал да го правиш, но просто ако не е имало кой да ти покаже пътя, не е имало кой да те насърчи, да те подкрепи, да ти каже, хей, ще се справиш, аз ще съм до теб, аз ще ти помогна, може би никога няма да го направиш, защото истината е, че има хора, които искат много да снимат видео в YouTube, например, и пък да се занимават с нещо друго, но просто им липсва, чувстват се потиснати, липсва им тази подкрепа, която аз съм имала на времето и затова толкова много благодаря на брат ми. И в крайна сметка те или не започват, или започват и се отказват, защото когато ги връхлети хейта, повярвайте ми, хейта е неизбежен, когато си към правия път и започваш да набираш особено популярност или просто се справяш добре в дадено нещо, хейта няма как да не дойде. И когато хората се откажат, когато дойде този хейт, е съвсем различно, ако са имали до себе си човек или хора, които просто да им кажат, хей, ще се справиш. Затова искам много да ви насърча, че всичко е възможно, ако вярваш и щом аз имам този бутон за 100 000 абонати, всеки един от вас може. И дори да не е свързано с YouTube, нещо друго да е, просто не се отказвайте, не живеете за хорското мнение, това, което някой ще каже, че не правиш правилно или че ти не трябва да го правиш, не ставаш и така нататък. Ако ти чувстваш това в сърцето си, това е, чувстваш го като призив в живота, просто продължи напред. Ще дойде момент, в който ще дойдат правилните хора, ще те подкрепят, ще бъдат твои истински приятели и
ще бъдат твоя опора, докато ти правиш всички тези неща и ще се чувстваш още по-уверен. Но е още по-важно ти да имаш разбирането и да имаш отговора на въпроса защо правя това, което правя. Да, може да звучи клиширано това, кажи защо го правиш, трябва да има причина. Ами разбира се, че трябва да има причина. Ако просто го правиш да снимам някакви клипчета, еми то утре ще ти се прави нещо друго. Тоест мотива е много важен. Както казах, когато от 2017 започнахме канала с брат ми, първото видео беше тренировка. Това беше нещо, с което аз се занимавах. Аз тепърва бях прохождащ човек в фитнеса и здравословния начин на живот. Просто исках да бъда полезна с нещата, които аз научавах, нещата, които правя в ежедневието си. Исках да ги споделям с хората. Аз естествено тогава не знаех колко хора ще гледат това, но не съм мислила и за конкретната бройка на хората, дали това ще е гледано видео, дали не. Даже преди 5 години това нямаше такова голямо значение. Просто ти го правиш, защото искаш да си полезен. Разбира се, и до ден днешен има хора, които започват и правят съдържание с цел да бъдат полезни, но има и много такива, които просто снимат, защото сега знаят, че е модерно да си блогър, да си инфлуенсър. Мотива им е просто да имат пари, да изкарат пари от това, т.е. не им пука за хората, за последователите им и не искат да са полезни, искам да съм известен с две думи. Искам да ви разкажа една кратка история и тя е, че когато започвах канала между 9 и 10 клас, мисля, че започвах 10 клас, нещо такова, както и да е, и ние снимахме първите видеа с камера, която беше първото видео. Първото видео беше снимано с камера, взета от мой близък приятел, но аз знаех, че не може да продължаваме така да се снима взета от някой камера и трябваше да се вземе вземат мерки, защото не е окей. В това време нямах и хубав телефон, който да снима добре и стигнахме до заключението, че трябва да се купи камера. Само че моите родители нямаха такава възможност да ми съдействат с това на времето и да ми дадат така едни 1000 или 1000 и няколко лева и ето купи си камера. И трябваше да започна работа, за да мога да купя тази камера. И тогава с един мой приятел, тъй като той много искаше да работи в KFC, аз така не знам дали много искал, но просто щеше да ходи там на интервю за работа и аз казах защо и аз да не отида, така и така се търся работа и така и така ще сме и двамата. И всъщност отидохме заедно на интервю за работа, наеха ни като касиери, работихме в KFC, аз работих там една година или година без 1-2 месеца, нещо подобно. Но започнах с ясната идея, че аз ще си купя камера и ще продължа да снимам видеа за YouTube. Като заплатата в KFC тя не беше особено висока, тъй като аз не работих и много, аз трябваше да работя само когато не съм на училище, събота и неделя и също да се напасва спрямо смените ми в училище. Тоест, когато бях първа смяна, от сутринта до обяд, след това отивах някакъв час на работа и обратно, когато бях втора смяна на училище след обед, работих сутрин, по 4 часа. И тъй като исках по-бързичко се събират паричките, аз започнах и втора работа, бях промоутър, раздавах листовки, флаери, може би сте чували, виждали сте, той до ден днешен си има хора, които го правят. И също ходих на, как се наричат, аз ги наричах промоции. Например, има промоции сега на Duracell, да кажем, и ти стоиш там, предлагаш на хората да си закупят или на паста за зъби или на каквото и да било друго. И това ми донесеше много-много добър доход тогава на времето и нещата станаха много по-бързо, защото получавах от две места доход. Като представете си, аз ходя на училище, ходя на две работи. Като втората работа не мога да кажа, че е била за постоянно, тя беше от време на време, но все пак също ходих да тренирам вечер, предимно вечер. Ходих от 9 до 11, защото по това време залът работеше до 11 часа. От 9 до 11 прибирах се, хапвах и на следващия ден отново ставам в 6 часа сутринта. Работа, зала, училище, домашни, социален живот от време на време, да се видя с родителите ми, да си приготвя, да ям, всичко останало. Просто беше една рутина, която се въртеше абсолютно всеки ден, но се чувствах много добре. И дойде момента, аз си купих моята първа камера, Canon G7X, не, Canon PowerShot G7X Mark II. Mark II знам, че е по спомен. Тази камера все още си я имам, но вече не снимам с нея. Има много неща, които си спомням през този процес и заправих да добавя, всъщност през всичките тези неща аз снимах и видеа за YouTube,
те трябваше да се обработват, разбира се, с помощта на брат ми и да се качват в YouTube. И това всичкото просто не знам наистина как са стигали 24 часа за това. Просто не мога да си обясня. Сега някой ще каже, добре, Ива, защо не разкажеш тази история, да се хвалиш ли? Не, напротив, споделям ви я, за да придобиете поне мъничка представа от това, което е било, за да се стигне до тук. Защото истината е, че ако искаме това или който и да било друг успех в живота, трябва да се трудим и трябва да преминем по своя път, за да стигнем до там. Защото при мен е било това, при Радостин е било нещо друго, при някой друг човек е било друго, бил е друг път, били са други трудностите, през които трябва да премине. И всъщност ние не трябва да се плашим от това, защото то най-лесното беше просто да кажа, а не, не ми се бачка, аз трябва на училище, трябва на зала, къде сега ще ходя и да работя, пък и на две места, а и да снимам, не, това много неща стават. А, няма да снимам сега видео и така. По-лесно беше да кажа, ами няма, и като нашите няма да ми купят камера, просто няма да снимам. И това е. И ако бяха минали 5 години и аз си бях останала всъщност с това решение, аз нямаше да съм тук. И да говоря сега на вас, на тази голяма аудитория. Имам познати, които много искаха да започнат YouTube канал, някои започнаха, други все още искат да започнат, но са още на тази фаза. Имам всичко нужно. Имам техника, имам микрофони по 500 лева, дронове, не знам си какво, но... Ме записах един клип, той нямаше, качил го, нямаше много гледания. Хората искат бърз успех. Хората искат, ако може, качам едно видео, вече съм известен. Да, в днешно време е много по-лесно да стане това. В смисъл, лесно е да стане, говоря, просто да набереш някаква популярност за момента. Но за какво ти е? Тоест, можеш ли да си отговориш на въпроса защо го правиш? Само за гледания и за пари, за известност? Окей, но... Ти ще се чувстваш по-празен отвътре, ако е само заради това. Взимам си телефона, за да прочета условията за участие и те са. Първо, много лесно, харесайте това видео и се уверете, че сте се абонирали за канала ми с камбанка. Второ, по-важното за мен е, коментирайте под видеото от колко време ме следвате тук в YouTube и в кой град живеете. Ще изтегля 4 или 5 победителки, с които ще имам един специален ден заедно. Не искам да го наричам фен среща, защото е нещо по-малко, само 4-5 момичета, но ще имам едно лично време заедно, за което много се вълнувам, ще можем да се запознаем, да си поговорим, ще правим интересни неща, така че много-много ще се радвам да се включите, като аз ще изтегля победителките или в следващото видео, или в YouTube комьюнитито ми, така че може да следите и там какво се случва. Много е важно да не пропускате втората част, от колко време следвате в YouTube и в кой град в България живеете, като за подробности ще споделя на самите момичета, които са споделили за това, кога ще бъде тази среща и също така от колко часа и всички останали подробности. Разбира се, не искам да ми се сърдите за това, че казвам момичета, знам, че имам и мъже, които ме следват, но просто... Знам, че по-голямата част от аудиторията ми е жени, така че се обръщам към вас, скъпи дами. И също не ми се сърдете, че казвам само 4-5 момичета, просто ще е малко трудно да имаме лично време с 50 човека. Затова просто искам да го направя по този начин, но много искам и един ден да направя среща с повече от вас, да се съберем както доброто старо време през 2019 година имахме турне и се събирахме доста хора в всички градове в България, в големите градове в България. Благодаря ви за гледането на това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка. Харесайте това видео, ако ви е харесало и не пропускайте да се включите в giveaway. Очаквам вашите коментари и също се вълнувам да изтегля победителките съвсем, съвсем скоро. Благодаря ви и до скоро!